Здравейте! Вие сте с рубриката на Рацио «Няма глупави въпроси». Това е мястото, където можете свободно да зададете въпросите, които ви вълнуват, а ние се ангажираме да намерим най-подходящия човек, който да отговори. Изпращайте ни без притеснение въпросите си по някой от следните начини. В онлайн формата от линка в описанието. Като аудио или видеозаписи на лично съобщение на страницата ни във Facebook racio.bg. Или на имейл info@racio.bg. Васия турмози следния въпрос. Какъв е еволюционният смисъл неща да са толкова сладки, че да искаш да ги смачкаш от гушкане? Трябва да признаем, че всички сме имали такива моменти. На въпроса ще отговори доктор Никола Киреков, молекулярен биолог и специалист по имунология с интереси в много сфери на биологията и естествените науки. Този въпрос идва от Васи и изразява нещо изключително познато за всички ни, само че трябва да призная, че на първо време това ми напомня за един анимационен филм от детството ми, когато анимационните филми все още изглеждаха готино и имаха смисъл. Даже някои от тях се опитваха да пропагандират, така да се каже, да вкарат концепцията за култура и класическа музика в съзнанието на младите деца по някакъв начин. Та това са познатите, може би, на някои от по-възрастната ни аудитория герои Луни Тунс, а това е един от любимите ми герои. Това е Елмайра. Елмайра, за хората, които не знаят, това е една богаташка щерка, която изпитва истинска обсесия към това да напада и да мачка различни сладки, пухисти същества, основно разни животинки, които тя хваща, това е просто тя не може да се контролира, хваща ги в обятите и ги гушка почти до умиране. Както виждате, животинките никак не се чувстват добре. Но това всъщност ни е до голяма степен познато на доста от нас. Това особено непреодолимо желание да мачкаш различни сладки неща. И колкото са по-сладки, толкова повече искаш да ги мачкаш до смърт. Буквалния смисъл. Или, може би, в преносния. Надявам се. Сега, за да започнем да отговаряме на този въпрос, трябва да направим някаква дефиниция на това какво е сладко и защо някои неща ни се струват по-сладки от други. Сега, тук съм и подготвил една снимчица на доста сладки неща. Както забелязвате, повечето от тях са разни малки животинки. Има и едно бебе. Така. Защо всъщност малките животинки ни се струват толкова сладки и имаме такава особена слабост към тях? Ами всъщност, оказва се, основната теория е, че съществува така наречения термин бебешка схема. Бебешката схема означава специални, специфични характеристики на анатомията на телата на различни животни, основно свързано с големи очи, широко чело, голяма глава, голямо съотношение на размера на главата спрямо тялото, закръглени черти, закръглено тяло, също така мека повърхност на тялото и малки ушички, носленца и така неща, които могат да ни докарат до лудост. Също се оказва, че хората сме чисто еволюционно програмирани да разпознаваме такива характерни особености и те задействат в нас особени инстинкти, инстинкт да се грижим за всичко, което притежава тези характеристики. Както виждате, едно от основните неща, които притежават тези характеристики, са нашите бебета, разбира се. И в това има един много, много дълбок смисъл. Тъй като човешките деца са доста безпомощни, всъщност са едни от най-безпомощните животни, които се раждат и които се налага да се полагат много дълги години грижи за тях, за да докато станат самостоятелни. Тоест, в тях се вкарва много огромно количество ресурси под формата на време, грижи, храна и така нататък, които ти трябва да им осигуриш, докато те станат независими индивиди. И поради това, стойността на едно бебе, особено от гледна точка на собствения индивид, е много, много голяма. Поради тази причина, ние сме развили много силен инстинкт към това да полагаме грижи към бебе, независимо къде попадна на него. Например, някои животни, които попаднат на малки индивиди от техния вид, които обаче не са техни, много често ги убиват или просто ги игнорират.
Докато при човек това е абсолютно невъзможно. Ние сме много социални индивиди и дори да попаднем на бебе, което не е наше, това също изключително много ни умилява. Тоест задейства въпросният инстинкт, въпросният комплекс от поведение, който е необходим, за да може ние в крайна сметка да искаме да се грижим страшно много за тези организми. Всъщност, фактът, че това се наблюдава и към животни, не само към бебета, е по-скоро страничен ефект и е последствие на факта, че много голяма част от тези черти, които са характерни за малките бебета, са характерни и за други малки животни. Тоест, това е един страничен ефект, който не е, да кажем, част от еволюцията. По-скоро някаква случайност, която се е случила. Но е важно да кажем, че всички тези инстинкти се наблюдават при всички култури и раси на планетата. Всички реагират горе-долу по същия начин. Дори котките и някои породи кучета, които гледаме в момента, те са селектирани да притежават тези качества, дори като са по-големи. Тоест, те активират в нас една предварително зададена програма, ние просто да ги обичаме и да ги харесваме. Тези инстинкти, които се задействат, тази програма, която ни е дълбоко заложена и отвъд способността ни дори да я осмислим, ни прави абсолютно безпомощни да устоим на пълния комплект от такива белези. Това обаче работи дори при неживи обекти, трябва да кажем. Например, различни плюшени играчки, манга, анимация, герои от манга, анимация, дори някои автомобили, като например Мини Купъра, често бил приличаван на изключително сладка кола. Всъщност това означава, че маркетинга тук е в истинско действие, като той всъщност адресирането на различни продукти по този начин към нас може да се възползва от тези дълбоко вродени в нас инстинкти. Сега да кажем няколко думи за това как работи това нещо в мозъка. Всъщност в мозъка си имаме различни центрове. Когато става дума за точно този, за точно тези инстинкти, те са пряко свързани с нашите емоции. Както казах, те предизвикват силни, непреодолими емоции, необходимост да го гушкаш, да му се радваш и така нататък. Всички, когато чуете емоции, винаги трябва да се сещате за един конкретен център в нервната система. Това се нарича лимбичната система. Част от лимбичната система е така нареченът nucleus accumbens. Nucleus accumbens е място, където се отделя под въздействие на емоции, започнали в лимбичната система, се отделя допамин. И то е нещо като център на нашето удоволствие. И от този център, той е пряко свързан с един друг център, който се нарича орбитофронтален кортекс, който пък отговаря за вземането на решение. Тоест, задействаното удоволствие, реално, при взаимодействието с нещо сладко, покачва нашата мотивация ние да взаимодействаме с него, да отидем, да го пипнем, да му се порадваме и така нататък. Тази активация на този мотивационен център в мозъка ни е толкова силна, че абсолютно непреодолимо желанието ни да взаимодействаме с такива предмети. Сега, да се върнем отново на Елмайра. Защо Аджба, въпреки че тя харесва животните и ги обича и вероятно не иска да ги нарани, защо обаче тя ги наранява и ги стиска по този начин до смърт и защо ние понякога имаме подобни инстинкти? Сега, това нещо има собствен термин. То се нарича на английски cute aggression, на български би трябвало да се преведе агресия към сладките неща. И всъщност защо ни избива на агресия? Какво представлява първо, да кажем какво представлява симптомите на тази cute aggression? Може би всички сте го виждали, тръпки по гърба, по цялото тяло, едно спонтанно усмихване, някои хора започват да им треперят ръцете, а други хора, които пък не могат да контролират тези свои рефлекси, дори започват да скърцат със зъби нещо. Колко сладко искам да го разкусам. Както разбира се, и Васи беше споменала нейния така импулс да захапе сладкото меко котешко ухо. Но на какво се дължи всъщност това? Всъщност трябва да кажем, че този тип прояви не са характерни само към малките сладки животни, могат да бъдат проявени към абсолютно всякакви други обекти на нашето желание и любов. Всъщност, например, дори към собствените ни партньори. Немалко хора са
по някакъв начин интегрирали това, като, да кажем, по време на интервюта са заявили, че по подобен начин са се отнасяли към партньора си, те са използвали средните фрази, аз искам да ги прочета специално. Толкова си сладък, че искам да те мачкам, докато се пръснеш. Искам да вляза в тялото ти и да нагушкам всеки от органите ти по-отделно. Искам те толкова много, че искам да те стискам силно, докато костите ти започнат да пукат. Сега, това трябва да признаем, че не звучи точно като любов или малко отива отвъд границата на садо-мазо любовта. Всъщност, това е проява на един конфликт, който възниква в мозъка ни. Това се наричат в неврофизиологията диморфични прояви. Това е когато позитивните изживявания предизвикват толкова, са толкова силни и такива непреодолими, толкова интензивни, че всъщност предизвикват прояви характерни за негативните емоции. Има известно противоречие. Всъщност, на какво се дължи това? Това се дължи на необходимостта на мозъка ни да си върне контрола. Твърде силните емоции ни лишават от контрол. Поради този факт, твърде силните позитивни емоции, единственият начин да балансира мозъка ни е като обърне, така да се каже, баланса в другата посока и започне да инжектира такива отрицателни емоции. Това ни помага един вид да си върнем контрола. Също се наблюдава, например, когато хора плачат от радост или пък когато хора се... Характерният нервен смях, когато хората са много притеснели или стресирани, или пък желанието ти да смачкаш нещо, което е изключително сладко. А всъщност искаш да се грижи за него. Има редица изследвания. Например, има изследвания, които показват на хора снимки на бебета и хората всъщност докладват след като са гледали такива снимки, докладват агресивни позиви вътре в себе си. Например, желание да ги мачкат, да ги щипят по бузите, въпреки че те нямат реално намерение да ги наранят. Това е много странно. Има подобен експеримент, например, с bubble wrap, тези пукащото фолио, което се използва за опаковъчно фолио. Хора също им се прожектират различни снимки на малки животни и бебета и на големи животни, съответно, и възрастни хора. И на тях им се дава такъв bubble wrap, който те могат да стискат и се установяват, че статистически много повече bubble wrap те пукат, когато гледат снимки на малки животни или, съответно, на бебета. Оказва се, че колкото са по-сладки животните, толкова е по-силен отговор. Т.е. понякога манипулирането на снимките, за да ги направят още по-сладки, предизвиква още по-интензивна реакция от страна на организма. Тази изпитването на свръхсилна емоция всъщност е последвано от активация в противоположна посока. Някакси мозъкът ни казва, не е окей да ти е твърде хубаво. Лимбичната система, обаче, трябва да кажем, че тя отговаря за всички емоции, не само за положителните, отговаря и за отрицателните емоции. И реално това, което се случва при свръхактивацията е, че когато удоволствието е твърде силно, то активира и центрове, които отговарят за негативни емоции, каквато е, например, агресията. Затова свръхстимулацията и понякога води до агресия. Но това е, така да го кажем, упростено казано, реално в този процес участват редица хормони и невромедиатори. От страна на удоволствието, например, участват допамина, окситоцина, серотонина и някои ендорфини, които всички знаете, че са медиатори на щастието и удоволствието, докато в същия момент се отделят и много кортикотропин, отделящ хормон, адренокортикотропен хормон, кортизол, адреналин, норадреналин, такива медиатори, които сме свикнали да се отделят предимно, когато имаме някаква неприятна и лоша емоция. Този микс, този коктейл между двете неща, всъщност води до едно известно балансиране на нашето поведение. Сега, трябва да кажем, че този тип поведение е строго индивидуално, все пак. При някои хора то се проявява, тези диморфни поведения се появяват доста различно. Някои са по-малко чувствителни, други са по-чувствителни. Има теория, според която жените са значително по-чувствителни на този тип сладка агресия. Те я проявяват доста по-честно. И една от теориите е, че може би жените са по-податливи, защото агресията при тях явно има по-различно приложение от чисто еволюционен аспект, отколкото при мъжете.
които най-вероятно основно е трябвало да се бият помежду си и да ловуват и така нататък, докато при жените агресията не е била с толкова универсална форма. В смисъл, не се е използвала в същото направление, в каквото го използва мъжа. Друга интересна теория, с която смятам да приключа и с която искам да предизвикам вашето въображение, е всъщност отново да се върнем на това. Защо е необходима тази негативна инжекция към нашето малко щастие да помачкаме сладкото малко котенце? Ами всъщност, твърде силните емоции ни обездвижват и ни правят неспособни да продължим да функционираме така, както сме функционирали досега. Така че това е един, както казах, един опит на организма да балансира и да си върне контрола. Ти да се върнеш в ясното съзнание, че трябва да продължиш да вършиш дейностите, които си започнал да вършиш. Ако го нямаше този ефект, представете си, ние щяхме да останем пред една малка пухеста котъпка в продължение на часове в едно безпомощно състояние, търкалитки се до нея. А това, от друга страна, какво би направило, ако се замислим по-дълго? Ако беше наистина така, може би някъде някое същество щеше да еволюира способността си да бъде и да изглежда супер мега сладко. Толкова сладко, колкото дори не можете да си представите. По такъв начин, ако някой човек мине покрай него, то той би бил напълно и тотално парализиран, а това животно би могло да се храни с нас. Все пак нашата еволюция е успяла да намери изход от това деликатно положение. Затова внимавайте, когато мачкате и се радвате на хората и съществата, на които обичате и цените, защото това може да свърши и лошо, като например, не съм проверил точно статистиката каква е, но мисля, че по цял свят има редица случаи, в които хора, радващи се на други хора, в емоцията си да им се зарадват и гушкайки ги, понякога им чупат ребра. Благодаря ви. Се надяваме следващите ви въпроси да бъдат точно толкова интересни. Довиждане от мен. Очакваме вашите въпроси. Линковете са в описанието. Ако харесвате това, което правим, абонирайте се за канала ни в YouTube RATIO.BG. Можете и да ни подкрепите в платформата Patreon на patreon.com/RATIO.BG. И не забравяйте, няма глупави въпроси.